Na kolesnice dobrodetele jezdja, jako kolesničnik Илия. На 6 октомври, 19 по стар стил, се възпоменава свети апостол Тома. Той се родил в галилейския град Панеада, известен още с името Кесария Филипова. На еврейски език името му означава близнак, а на гръцки език се произнася Дидим. По време на пребиваването си между хората на земята, Иисус Христос обикалял градове и села, поучавал народа и изцелявал всякакви болести. Тома чул словото му, видял чудесата му и решил да го последва. Съзерцавайки Господ, Тома се удостоил да бъде причислен към лика на 12-те апостоли. След възкресението на Исус Христос, Тома не повярвал на другите апостоли, че видели Господ жив. 8 дни по-късно, когато учениците били събрани заедно и Тома с тях, Исус Христос отново им се явил. Тома докоснал живоносните ребра и рани на Божия Син и възкликнал: „Господ мой и Бог мой!“ С това той утвърдил и усилил вярата на църквата. Случилото се убеждава всички в истинността на възкресението, защото и Исус Христос се явил не като призрак, а със същото тяло, с което страдал за спасението на човешкия род. След възнесението и слизането на Светия Дух върху апостолите, те хвърлили жребий кой къде да проповядва Евангелието. На Тома се паднало да отиде в Индия, земята на партяни, мидяни, перси, гиркани, бактрийци, брахмани и най-отдалечените обитатели на Индия. Тома бил нажален, задето трябвало да отиде сред народи считани за диви, но Господ му се явил във видение, укрепил го и му заповядал да бъде мъжествен и да не се плаши. Скоро след това му посочил и възможност как да проникне в тези страни. Това се случило последния начин. Индийският цар Гундафор пожелал да си построи изящен дворец и изпратил в Палестина своя търговец Аван, за да намери там изкусен и опитен строител, който да може да му построи палат като на римските императори. Когато търговецът пристигнал в Панеада да търси архитекти, апостолът по Божия заповед се представил за строител. Аван го наел, качили се на един кораб и отплавали към Индия. По пътя, когато корабът влязал в пристанището на един междинен град, те заварили местния цар да омъжва своята дъщеря. Той със заповед поканил всички хора на бракосъчетанието. Аван и Тома също отишли на брачното тържество. След като апостолът извършил едно чудо по време на пиршеството, царят го поканил да благослови омъжената му дъщеря. Свети Тома влязъл в спалнята на младоженците и започнал да ги наставлява да се посветят на Бога и да живеят в целомъдрие. След това ги благословил и си отишъл. През нощта Господ се явил на младоженците в образа на Тома и ги призовал да се отрекат от света и да го последват, за да наследят в бъдещия живот небесното царство. На сутринта царят влязъл в спалнята на новобрачните и ги намерил, че седят далеч един от друг. Те му разказали всичко и добавили, че са взели решение да съблюдават пълно целомъдрие до края на земните си дни, за да се овенчаят в небесния чертог и нетленните венци според Божието обещание. Като пристигнали в Индия, те се представили на цар Гундафор. Той показал на Тома мястото, където да построи палата, определил размерите му и му дал много злато, след което заминал за друга страна.
Като получил златото, апостолът започнал да го раздава на бедни и нуждаещи се и да проповядва Евангелието. Обърнал мнозина към вярата в Исус Христос и ги кръстил. По това време новобрачното семейство, което благословил Тома, като научили къде се намира апостола, дошли при него и го помолили да ги настави в Христовата вяра и да ги кръсти. Девицата приела името Пелагия и в последствие пролява кръвта си за Бога. Младият мъж бил наречен Дионисий и в последствие бил удостоен с епископски сан. Те се върнали с благословението на Тома в отечеството си и обръщали хората към християнството и строели църкви. След 2 години царят изпратил хора да попитат апостола дали скоро ще бъде завършен дворецът. Тома отвърнал, че останал само покривът. Гундафор се зарадвал и му изпратил още много злато. Апостолът продължил да раздава златото на тези, които се молили за помощ и да проповядва Божието Слово. След известно време царят научил, че Тома не е започнал да строи уговорената постройка, а златото му е раздадено на бедните и пришелецът обикаля по градове и села. Проповядва някакъв нов бог и върши дивни чудеса. Гундафор се разгневил, изпратил хора да хванат апостола и да го доведат при него. Той попитал Тома защо не му е построил палата, а апостолът му отговорил, че му е построил великолепен и прекрасен дворец на небето. От това царят помислил, че му се присмива и заповядал да хвърлят в тъмница Тома заедно с Аван, който го довел. Той възнамерявал да ги одере живи и да ги изгори на клада. Същата нощ братът на царя, състрадавайки за неговата скръб, се разболял от мъка и умрял. Гундафор отложил екзекуцията на апостола и на търговеца, докато оплаче и погребе брат си. През това време ангел Божий взел душата на умрелия и я възнесъл в небесните селения. Той показал множество великолепни и блестящи палати, сред които имало един с неописуема красота. Ангелът попитал душата в кой от тях би искала да живее. Тя посочила най-прекрасния от тях. Той казал, че въпросният палат принадлежи на неговия брат, защото е построен с неговото злато от пришелеца Тома. Тогава душата помолила ангела да я върне на земята в тялото й, за да купи от своя брат прекрасния палат. И така умрелият оживял, като събуден от сън. Той разказал на царя какво видял на небето и го помолил да му отстъпи небесния си палат в замяна на цялото си земно богатство. Гундафор се зарадвал за оживелия си брат и за двореца, който имал на небето, и веднага заповядал на слугите си да изведат от тъмницата Тома и търговеца Аван. Когато апостолът се явил пред него, царят го помолил да му прости греха, сторен по неведение. Тома поучил Гундафор и брат му Христовото учение и ги кръстил. А те, като обикнали истинския Бог, раздавали милостиня и си направили вечни обители на небесата. Докато Тома просвещавал с проповедта на Евангелието индийските земи, дошло време за представянето на Божията майка. Кто тебе не ублажит, пресвятая Дева? Всички апостоли, пръснати по различни страни, се събрали около одъра на преблагословената Дева. Единствен Тома не успял да пристигне за деня на погребението й. Той пристигнал 3 дни по-късно и много се опечалил, че не присъствал на изпращането на тялото й. Тогава по общо съгласие апостолите решили да отворят гробницата, за да може Тома да види пречестното тяло, да му се поклони и да се утеши. Но когато отворили гробницата,
тялото не било там. Останала била само плащеницата. Тогава всички повярвали, че подобно на своя син, Божията майка била възкресена на третия ден. След това Тома се върнал в индийските страни и продължил да проповядва Евангелието. Christos velico esunt В град Малипур се случили следните чудеса. На едно място имало повалено дърво с необикновено големи размери, което не само хора, но и слонове не можели да помръднат. Апостолът завързал дървото за пояса си и го извлякал на 2 километра и го оставил за градеж на Господен храм. Като видели това, вярващите още повече се укрепили, а мнозина от езичниците приели християнството. В друг случай, един жрец убил сина си и обвинил Тома. Сред народа започнало да се повдига вълнение и тълпата настоявала апостола да бъде осъден като убиец. Тъй като не се намерил човек, който да свидетелства, че Тома е невинен, той помолил съдията да му даде възможност да попита мъртвия, кой го е убил. Всички се събрали при тялото на мъртвия. Апостолът, с очи отправени към небето, се помолил на Бог и след това задал своя въпрос. А мъртвецът отговорил, че го е убил баща му. Тогава всички хора възвеличили Бога, който проповядва Тома, след което огромно множество се обърнало към Христовото учение и се покръстили. След това апостолът отишъл в още по-отдалечената Каламитска страна, където управлявал цар Муздий. Там Тома, изцелявайки всякакви недъзи и вършейки много чудеса, чрез поученията си обърнал към християнската вяра жените на царя и на царския любимец Каризий, един от царските синове на име Азан, мнозина от обикновените хора, а и немалко от царедворците. Царица Тертияна и Мигдония, жената на царския любимец Каризий, спрели да ходят на пиршествата и на светските развлечения, посветили се на пост и молитва и се отказали от плътско съжителство с мъжете си. Тогава цар Муздий и Каризий решили с най-голяма строгост да разследват причините за промените у жените им и разбрали, че някакъв чужденец им проповядва за Исус Христос. Те хванали Тома, хвърлили го в тъмница и после го изправили на съд. Считали го за измамник и му заповядали да убеди жените им да си възстановят предишното съпружеско съжителство с тях. Апостолът по време на съда говорил на Муздий и Каризий, за да ги просветли в Христовото учение. От това царят се разгневил и заповядал да подложат Тома на мъчения. Накарали го да ходи бос върху нажежени железни листове и го хвърлили в разпалена пещ, но апостолът останал жив и невредим. След това го завели при идола на слънцето и се опитали да го заставят да му се поклони, но идолът се разтопил като восък пред апостола. Виждайки всичко това, още повече хора се обърнали към вярата. Накрая царят решил да погуби Тома тайно от народа, защото се страхувал от множеството повярвали велможи. Той с 5 войници извели апостола от града и Муздий заповядал на войниците да го отведат на близката планина и да го пронижат с копията си, а сам той се отправил към град Аксиум. По пътя към планината, царският син Азан и един човек на име Сифор догонили войниците и плакали за свети апостол Тома. Апостолът измолил от войниците разрешение да се помоли и ръкоположил Сифор за свещеник, а Азан за дякон. След това
5 войници го пронизали с копията си и Тома издъхнал. Сифор и Азан го оплакали и погребали подобаващо тялото му. След няколко години, един от синовете на Муздий бил обхванат от бяс и станал много свиреп. Никой не можел да го изцели. Подтиснат много от болестта на сина си, царят си спомнил за Тома и намислил да отвори гробницата му, за да вземе кост от тялото на мъченика, за да я завърже на врата на сина си, защото бил чувал, че апостолът при живе гонел бесове. Свети Тома му се явил на сън и го насърчил да се обърне с вяра към Исус Христос. Муздий отишъл на гроба, взел пръст от мястото и я завързал на врата на сина си. Бесът веднага излязал от момчето и то оздравяло. Тогава царят повярвал в Исус Христос и бил кръстен от свещеника Сифор. В този град идолите продължавали да бъдат унищожавани и капищата им сривани, и на тяхно място изграждали Христови църкви. А на мястото, където било погребано тялото на апостола, ставали много чудеса за слава на триединния Бог. Обикновено хората искат логически и осезаеми доказателства за Христовата вяра, но тя е зад пределите на постиженията на разума, защото Бог никой никога не е видял. Човек може да прозре съществуването на Господ само чрез вътрешните очи на душата си. Тогава, без да го е видял, сърцето му се възпламенява от вярата и започва да гори огъня на любовта към Него. Хората, които не искат да приемат факта на Възкресението, е защото би трябвало след това да променят себе си и живота си, а те не желаят това. Когато Господ Исус Христос възкръснал от мъртвите, се явил същия ден вечерта на 10 от апостолите. Свети Тома обаче не присъствал. След като другите апостоли му разказали за явяването на Господ, Тома искрено и пламенно пожелал да се убеди във Възкресението. Той поискал да види и докосне раните на Исус Христос, които получил на кръста, и бил удостоен с това. Господ не се гневи на съмненията на хората и на искрените движения на сърцата им, а на лицемерието и немилосърдието. След възнесението на Господ при Отец, никой не може да го види, за да повярва. Наместо видимо доказателство, той оставил стотици свои последователи и ученици, които разказвали, че са го видели. За хората от тогава и до днес Господ е казал: блаженни, които не са видели и са повярвали. Йоан 20:29. Apostole Sviatito